Здравейте, аз съм Шарух, X-Men Dirudy и както виждате ние си играме GTA 5 онлайн и ще играме един доста интересен LTS боулинг срещу RPG-та и снайпери. По-скоро то боулинг е заедно с RPG-тата, трябваше да е срещу коли, ама нещо не са съобразили хората. За мен, както винаги, идея си нямам за какво става дума, тече. Да, за теб всичко е ново. Всичко е ново, да. Така, ти си от моя отбор, супер, залагаме. Айде ги пръснем. Залагаме хлядарка, човек, аз да. Милионите ги правя. Ама то трябва и други отбор да заложи, иначе няма да ни го зачете. А другия не да се заложи. Ако ги страха, те ще ги страха. А, заложиха 100 так, добре. 100 так срещу 3000, 200 срещу 3000. Но яко наддаване. Но те нас не е на окото. А, не знам. ОМГ. То са ме прибили направо. Да, целете фейс е сина. И сега картината. Мале, а за теб каква горила има? На мен ми дава амуниции, обаче не ми почва. Чакай, на мен ме забива. А, картина, ето! Това, да. Не мърдай! Да. Ай, сега какво трябва да правим? Трябва да стоим на топката, те ли? Да, и аз съм на кегла. И трябва да ги стреляме. Ага, гледай да не... Да, гледай да не мърда, защото... Добре. А, така. Лелей. И ние какво трябва да правим? Да ги стреляме, те с коли идват. Имаме и RPG-та, имаме и такова. Някой вече съм убил от нашите, защото не мога знае да ходи. Ау, я! Аз коли не виждаме. Те сега ще дойдат, те са надалеч, ето ги идват. Аз бутам кеглите. А, бай, бай. Не! ОМГ! Аз съм жив. Той е от наш отбор, е пълен ретард. Няма да гръмна, бе. Няма да гръмна, спока. О, искам бялата клас. Кой ще я вземе? Кой ще я вземе? Юсейн Болт. Газ, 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 газ. Това е Джестър. Динка е моделом. Ка. Динка. Я съм със същата. Тракта кола. Колата ме адската, човек. Бъй, това е на лакът, чай се. А, гледай да не ходиш в права линия, да не караш права линия, че ще стрелнат. Да, знам, да сещи. I am coming for you. Ле, аз се го оцелих, шит. Къде му минах на единия човек? Направо на... Аааа, те са с пистолети, бъгнало и ме. Най-накрая, ооо, бутайте, бутайте, бутайте. Нека ме гадно е. Нека, нека, нека. Нали са човек повече? Алака. Е, те пак може с пистолета да те оцелят. Ама малко по-трудно. Така, бро. Идвам за теб. Ох, не се заселих изобщо много. Е, не мога да го оцеля, бе! Човек! Два пъти един и същи човек не мога да го оцеля, фак. А, тази кола много кеф. Турбо няма ли? Ами не. Много екстри. Защо чувствам, че само моята кола не мога да скочи този джъмп? Ей сега, ще. Трябва да се засиля от доста човек. Пай обаче е супер маневрена. Абе, някакъв паднал и оцелял ли какво? Как е долу? От тяхната ли? Не знам, ще го сгазиме. Еее, файнали! Достатъчен спидъл, човек. Трябва мега много се засиля. Не знам, аз този го изтърбуших. А. Ха-ха-ха-ха-ха. Тя колата ми става мега бавна. Е, тука има един от техните, е слязал. Той е хак ли, не знам. Обаче става. О, гумите ми! Охо! Само един остана от техните и той е долу. Долу ли? Да, той им с хак ли, не знам какво е, обаче е долу. Айде го прибивам тогава, да го сгазам. Той е с кола... Оу! Балеле, брат, не те видях. С кола ли е той, е ли? Ами да, с кола е. Не знам как ще го убием. Трябва да слезем и да го смажем просто. На ръце. Моята кола вече знаеш не си. Дайте, да го запушим просто от всякъде и аз ще седна и да го пребия. Къв цвят моя колата? Ами то с червено долу на картата ти го отбелязва. А, да, видях го, видях го. Хищно бях спогледнал картата, чек. Айде, аз направо го изтърбуших. Заоградете го да не мога да мърда. Бе, куркият човек. Разцепям. Газ! Спипайте го. Щом заедно да прави такива. Бяга, бяга. Дуф. Ме е пукната едната гума супер много за нас съм човек. Офаре де! Е, той ма е с хак. Той бута твърде бързо. И хакове ли има тук, човек? Е, мима ги. God damn it. God damn it. Не знам. Де как бъгва? What the fuck?
Леле, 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 леле. Какво стана? Той е с зелена кола, той е смил колата тос. То тук стана това дербитата. Той сега ще отнем спърно време човек да губим тос. А няма, няма, и сега приключва. Само трябва да го таковаме, да го запушим. Не му давайте да се движи, трябва да... Стой. Не, абе... Е там, към стената! Към стената, към стената да го запушим. Ох, ама той телепортва! И... Шит... То става една минута по принцип, ама той ще спечели ако не го убием. Ами... Гледай как телепортва! Път не играй с нас. Е, бати ретарда. Това не е целта на играта. Блъскащи колички! Рецепети му колата, така наобратно е! Бутайте, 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 бутайте! А как се обръща колата право навинаги е? Еми точно е, това е, е това е. А, е, е така, е така, стой, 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 стой! Слизам от колата, слизам от колата, стой, стой, стой! Я съм, ай, бъй как го блокирахме, човек! Ай са бой! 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 Бой бе! Бой бе! Уау! Засипи го! Ха-ха-ха, много як! Добре, вече загряхме. И освен това, играта крашна, по-скоро connection error. И затова в момента сме от различни отбори. Играем до 3 победи този път. Shadow иска да го бия, то затова така. Така. Ние само имаме предимство, че сме с колите. Ми не, до 3 победи, да, възможно. Айде да видим къде си сега. Какво се прави? Той тос не знае какво се прави пак също. Идвам за теб, Дидо! Нема знаеш къде съм, човек. Аз знам, че не знам. Обаче знам, че бутам някой. И това си ти. О, факинг, шест, ти ма бута! Аз ти казах, идвам за теб. God damn it, един я го застрелях, не умря. Втория... Така, о май гад, той почти ме уби. Добре, двама от вашите срещу трима от нашите. Аре, отслети го, отслети го. Ууу, един му гръм на колата, супер. Да, видях. Аааа, шадо! Ей, бутнах ли го? Да, бутна го, бутна го. Yeah! Майде, това го закачих на косъм. Оооо! Rest in peace. Язем ни е. Абе, какво са на мен не ми дава оръжата? Няма добре, да не ми ги охмали, изкарах си я къла. Оранжевата си. Ка. Че ако видиш една бяла кола, не дей стреля по нея. Окей. Нищо, че карам оранжева. Ааа, добре, добре, измамник. По бялата моя стреляш, който искаш. Сега не знаеш коя съм аз. Я да видим къде са хората, аз не ги виждам, а видях. Ама не ма стреле! Бе, някой ме цели капака! Не, губата! Фак! Как? Аз моля ти да сменя колата, гумата ме е покрълца. Да, можеш. Е, стигам аз го целих тоз, бе! Не сменя колата, че не аз ставим тези. Абе, вие сте двама! Ние ви взимаме рунда. Знаеш, че са слаби. Така. Сей, в момента сме пет. О, сте с кола, тя почти не видима, ви няма да видите вече. В нашия се самоуби. Леле, не бе! Той е нашия, гърми пак по нашите. Ой, потом се бибиткаше. Ето. Не бе, въй оцелих ти ма. Ти по средата ли сте стреляш, бе? А, бе, опиха ма, брат! Ти му убил, бе! Супер честа работа. И на косъм. Rest in peace! Destruction! Go. Аз със снайпера теб, защото то да отдалече по-лесно със снайпера. Да, снайпера. Чакай, брат, дай ми динката, брат, дай ми динката. Ее, не ми даре динката, fuck you, бе. Аз коя тартайка да взема тая? Та се карам за първи път. Пак ли за теб да дойда? Ох, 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 вие само с... Ей! Оцелих! Но! Но! Факър! Не убих един тази игра. Еми, това ще е за този епизод. Пръснах ти на Goddammit. Вземи $1000. Както винаги, то така трябва, а не като предния път, как би. Ей,
Не, sometimes win, sometimes lose. Казал Паскови ицата. Е, пичове, това ще бъде всичко този гид, надявам се да ви е хареса, освен това не забравяйте, ще има линк долу към канала на Дидо, ако искате може да отидете и да гледате от неговата гледна точка. Това ще бъде всичко от нас, бай-бай! Как са фейла? И до следващия път, yeah.